Наводнената улица изненада и екипите на Столична община, които бяха в района на булевард Цар Борис III. Ама много клони, листа. Има голяма шума, има. Още си има. Това поне доста една седмица ще е трудно да бъде изчистено. Те искат да ги мият, ама как да ги мият, че са мръсни? Не може, трябва да изкарваме. Трябва да си махнем тази шума, бокуците, за да си змият нарядите. Така не става. Дъждът, който се изсипа за 10 минути, смути и пешеходци и шофьори. Улицата е под наклон, а шахтата, както предполагаме, със сигурност е заталачена. Ето за какви наноси с пръст става на въпрос. Как си обясняваш, че тая шахта се беше задръстила тук и я поизчистихме малко, тъй да се отталачи водата? Виждате само за по-малко от 5 минути колко много листа и клони извадихме тук. Кой трябва да бъде? Ние да го чистиме. Не може така. Ето видяхте, ние се включихме тук малко. Ама, видях, че бъркате. Това не е за първ път тук. Преди 2 години и пак така имаше силен дъжд. До тук е водата. Колички. Защото хубавите пътища са ги направили топ. Чакай да хванеме количка. Булеварди с колите. Къде сега искате да минете? Ми трябва да мине на велолията. Тук вижте колко е вода. Тук е абсурд просто. Ето само да ви покажа. Тук ако бръкнем в шахтата, да извадиме... Ето тук шахтата се е затлачила сериозно. Поне малко да се оттече водата, иначе тук няма как да минете. Абсурд е. Трябва да почакам. Ами не знам, то винаги е така тук. В целия лагер пътищата са така. Да си във всички улици. Проблема да не е в това, че е така бяха събрани тези клони и шума и не бяха извозени. Не мога да ви кажа нищо. Просто нямам думи. Защото виждам, че и вие тук се включвате. Ние за... Работата обаждат ни се шефовете да отпушваме шахтите, че не може да се минава. Ама нямате ли някакви средства, бе? Защото и аз с ръце, ама предполагам, че вие... Не, по... имам метла и такова, ама нищо не става с метлата и с лопатата. Да, бе, само с ръка става и аз го виждам на по себе си. Телевизията ли почна да чисти каналите? Да ти плати общината? Ма според мене ние с тебе се справихме. Мога да си стиснеме ръцете, че... Мръсна съм. И аз съм мръсен. Аз съм от провинцията, там още по-зле, миличък. Природните явления са навсякъде. За къде ме интервюираш? За канал 3. Канал 3. Най-любимия канал. Димитър Патерински. Аз съм. Митко, вие, много ми е приятно. Ей, на мен. Наистина ли си Митко Патерински? Да, аз съм. Шегуваш се. Защо се шегувам? Не си. Много те обичам. Много обичам канал 3. Много сте точни. Другите са лъжци. Това е. Е, тук какво? С една жена от чистотата се включихме малко. Виж какви копчини направихме. Да. Това друг път се е случвало и даже давахте по телевизията как граждани там един такъв доброволец чистеше.